Добре дошли в канала Супер интересно! Ако ви харесва видеото, моля да се абонирате и да натиснете лайк бутона. Благодаря! Днес ще се потопим в една наистина епична история, разказ за това, как едно могъщо царство в самия си зенит е разкъсано на две от гордост, глупост и едно забравено обещание. И така, ето го и нашият път днес. Първо ще видим блясъка на златния век при Соломон. След това ще потърсим онези малки пукнатини, семената на разделението. Ще надникнем в сърцето на самия цар и ще видим как то се отвръща. После идва пророчеството, което предсказва всичко. Ще стигнем до онзи критичен момент – изборът на новия глупав цар. И накрая ще видим трагичния резултат – едно царство, разкъсано на две. Всичко започва, когато на трона се възкачва младият Соломон. Царуването му започва не с битка или интрига, а с един сън. Едно божествено обещание и една наистина смирена молба. Само си представете, Бог се явява на Соломон и му казва: «Искай каквото поискаш». Какво бихте поискали вие? Богатство, дълъг живот, победа над враговете. Соломон не иска нищо от това. Той моли за едно единствено нещо – мъдро сърце, за да може да управлява народа си справедливо. Бог бил толкова впечатлен, че не само му дал най-големата мъдрост, но и всичко останало, което той дори не бил поискал. И резултатът? Той бил просто легендарен. Мъдростта му станала пословична, богатството му било невиждано, царството се радвало на пълен мир от всички страни. А короната на всичко това било изграждането на величествения храм в Йерусалим, място, което самата Божия слава изпълнила. Това бил златният век. Но както често се случва, за целия този блясък се криела и една по-тъмна страна. Защото великолепието има цена. И тази цена се плащала от обикновените хора всеки един ден. Нека да видим за какво точно става въпрос. Богатството на царството било, меко казано, зашеметяващо. Само си представете, 666 таланта злато са влизали в хазната всяка година. И това е без да броим приходите от търговия. Но за да се поддържа този стандарт, този лукс, била необходима една огромна смазваща система. Погледнете само мащаба. Това са провизиите за царския двор за един ден. Десетки говеда, стотици овце, тонове брашно. За да се осигури всичко това, 12-те областни управители се редували, като всеки от тях е бил отговорен за прехраната на двора за един месец от годината. Представете си какво напрежение е било това за областите. Но, може би най-тежкото бреме, дори повече от данъците, бил принудителният труд. Говорим за 180 000 души. Десетки хиляди били изпращани на смени в Ливан, за да секат кедри. Други, над 100 000, работели по кариерите и строежите на Соломон. И това, разбира се, породило едно дълбоко, тихо кипящо недоволство. И тук историята прави рязък завой. Защото външният натиск върху народа бил просто огледален образ на един вътрешен упадък. Упадък, който започнал от самият връх, от сърцето на най-мъдрият човек на света. Вижте тази директна съпоставка. От едната страна е ясната, категорична Божия заповед: не се женете за чужденки, защото те ще отклонят сърцата ви. А от другата страна, какво прави Соломон? Точно обратното. Той се придържал към тях с любов. Тук е началото на края. И не говорим за една-две жени, говорим за 1000, 700 жени от царски произход и 300 наложници от народи, за които Бог изрично бил предупредил. И когато Соломон остарял, се случило неизбежното. Те наистина успели да отклонят сърцето му. Най-мъдрият цар започнал да строи олтари и да се кланя на боговете на своите жени. И то не някъде скришно, а по хълмовете, точно срещу храма, който сам бил построил. И тогава дошла присъдата. Директна и безпощадна. Стигнахме по средата на днешното супер интересно видео. Моля, оставете по един лайк за подкрепа. Благодаря. Присъдата на Бог не била просто думи. Тя започнала да се осъществява почти веднага. Бог започнал да издига противници на Соломон и си избрал един конкретен човек, който да се превърне в инструмент на волята му. Този човек се казвал Йеровоам.
И той не бил случайен. Бил способен, енергичен мъж. Но най-важното, самият Соломон го бил поставил начело на работниците от северните племена. Точно на хората, които най-много страдали. Така че Йеровоам е видял всичко от първа ръка. Това го поставило в уникална позиция. И един ден, докато Йеровоам е на пътя, го среща пророк на име Ахия. И това, което се случва, е изключително драматично. Ахия сваля новата си дреха, разкъсва я на 12 парчета, дава 10 от тях на Йеровоам и му казва: „Така казва Господ, ето аз ще откъсна царството от ръката на Соломоновия син и ще дам на теб 10 племена.“ Пророчеството е изречено. Годините минават, Соломон умира и на трона сяда синът му, Ровоам. И тогава идва моментът на истината. Целият народ на Израел се събира и отива при новия цар с една единствена, съвсем проста молба. Това бил неговият тест. Те му казват нещо изключително разумно. Твоят баща ни товареше прекалено, тежеше ни. Просто намали малко това бреме и ние ще ти бъдем верни слуги завинаги. Какъв шанс, а? Шанс да обединиш нацията, да излекуваш раните и да спечелиш лоялността им с един жест на милост. Ровоам поискал време да помисли и се консултирал с две групи. Първо отишъл при старейшините, мъдрите мъже, които служили на баща му. Техният съвет бил брилянтен в своята простота. Бъди им слуга днес и те ще ти бъдат слуги завинаги. Но после Ровоам отишъл при младите си приятели, момчетата, с които израснал в лукс и привилегии, а техният съвет бил точно обратният – арогантен, жесток и безумен. И Ровоам, за съжаление, избрал гордостта пред мъдростта. Послушал младите. Отговорът му към народа не бил просто отказ, а брутална заплаха. Баща ми ви е товарил, аз ще ви товаря още повече. Той ви е бил с камшици, аз ще ви бия с скорпиони. Това била искрата, която подпалила всичко. Реакцията на хората на тази нечувана арогантност била светкавична и абсолютно безкомпромисна. Техният отговор утекнал като гръм в цялото царство. Това бил техният вик за независимост. Какво общо имаме ние с Давид и неговия син? Всеки по домовете си. В този момент връзката е прекъсната. Когато Ровоам се опитал да наложи властта си, като изпратил надзирателя на принудителния труд, те просто го убили с камъни. Самият цар едва успял да избяга и да спаси живота си. И така, Обединеното царство вече не съществувало. То се разцепило на две. На север новото царство Израил, съставено от 10 племена, които веднага направили Йеровоам свой цар. На юг царство Юдея, състоящо се само от племета на Юда и Вениамин, които останали верни на Ровоам. Пророчеството на Ахия се спъднало до последната буква. И така, тази история ни показва как един златен век, изграден върху божествена мъдрост, може да бъде сринат до основи от човешка глупост. Всичко започва с сърцето на един цар, което се отвръща от своя бог, и завършва с сърцето на сина му, което се отвръща от своя народ. Което ни остава с един голям въпрос, актуален и днес. Когато властта забрави, че трябва да служи на хората, наистина ли разделението е неизбежно? Ако ви харесва това видео, може да оставите по един лайк и да се абонирате за канала. Супер интересно! Благодаря ви, че сме заедно.